Здравейте! В това видео ще ви покажа как много бързо ще си направя с подръчни средства дръжка за микрофон или така наречения boom pole. За да си направя boom pole ще използвам ето такава дръжка за бояджийско мече, която се продава във всички строителни магазини. Тя е телескопична и се удължава, има различни размери. Тази е 3 метра в най-дългото състояние и 1,70 м, когато е събран. Първото нещо, което ще направя, с ето такъв изолир бант ще умотая цялата дръжка, за да може да е по-стабилна, когато се държи и да стане черно на цвят, за да не отразява толкова много светлина. Дръжката вече е готова, е сяло в черно, изглежда една идея по-професионално. След това ще ми трябва ето такава тетка, която можете да намерите в ВК отдела на строителните магазини. Тя е от ПВЦ и се използва за водопровод. Тя има една по-малка стена и две по-големи, на които съм направил ето такива разрези с трион. В тях ще вкарам един ето такъв ластик. Целта на този ластик е да убира вибрациите, които може да създадете, докато държите микрофона за дръжката. Тези вибрации ще се чуят след това на записа и няма да е много добре. Ето това трябва да постигнете. Малко квадратче по средата тук и тук също. Идеята е микрофона да влезе през средата, излезе от другия край и така ластиците убират вибрациите и не ги предават към микрофона. Сега ще вземем това нещо и просто ще го вкараме в края, където трябва да влиза мечето по принцип. Натискаме го силно, за да влезе стабилно. Съм сигурен, че няма да падне на някой актьор на главата. Ще взема този удължител. Свързвам го към микрофона. Опирвам го по дръжката. И сме готови да записваме аудио. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да натиснете бутона Subscribe отдолу и ще се видим в следващото видео.